заболеваемостта от грип и остри вирусни инфекции в Смолянска област продължава да расте и вече е 325 на 10 000 души население. Това налага и удължаването на грипната епидемия. За срок от още една седмица, като мерките остават същите. По отношение на учениците, не възнамеряваме да бъде обявена ваканция, тъй като процента на отсъстващите не е висок. Доктор Кубатева припомни някои от въведените противоепидемични мерки. Те касаят най-вече ограничаване на свижданията в лечебните заведения и в социалните институции за деца и възрастни. Преустановяват се профилактични прегледи, детски и женски консултации, имунизациите и се засилва филтъра при децата в детските заведения и в училищата, както и хигиенния режим с противоепидемичните мерки за дезинфекция и проветряване. От РЗИ допълниха, че в Смолян са установени 5 случая на скарлатина, като контактните деца са под карантина.